и по всяка вероятност ще донесе много ценни 3 точки на застава на Хем. Гарсе, след това изстрел! Топката се оплете да вдигнат темпото. Матч номер 14. Решението гони Светослав Вуцов, което означава, че преценката е, че нарушението е извън наказателното поле и Дуспа няма. Георги Петков е на терена. За първи път този сезон някой извън Светослав Вуцов ще пази на Славия. Георги Петков. Прекрасно движение на топката от червените. Калин Иванов за малко ЦСКА 1948 да изравни. Това се бе към наказателното поле. Бастунов. Ура Бастунов покрай вратата на Георги Петков. Лазар Марин. Ниско подаване от Марин. Много остра топка от левия. Ивайло Чочев, шанс за Ивайло Чочев с десния крак. Чочев, греда. Общо 5 точки. Все пак е ловил да изпълнен гол. ЦСКА 1948 изравнява в 90-та минута. Празнуващия гол е Стелян Николов. А може би Георги Петков се и повлия от блоките, които изпитваше преди малко. Да, имаше шанс Петков да избие топката с десния си крак.